Драги приятели, скъпи гости, за първи път се запознах с тази книга, може би преди около 15 години. Тогава, прочитайки я, ми направи впечатление, че учителя използва един много конкретен език. Този език е философският език, който сега, вероятно по време на презентацията ще ви се стори, може би някъде труден, някъде неразбираем. Виждам, че има колеги в залата, което е хубаво, те ще разберат какво имам предвид. Но тогава тази книга не ми направи особено впечатление с нещо, което да е по-различно или нещо по-силно от това, което по-късно срещаме в лекциите и беседите на учителя Петър Дънов. Сега, когато издателство Бяло Братство издаде книгата и аз имам честа да представя пред вас една част от нея, а именно философската страна, тогава бях удивен, бях зашеметен в същинския смисъл на думата от изключителното съдържание на тази книга. В тази книга учителя Петър Дънов пише като философ. Може да не вярвате, но сега ще ви покажа, че е така. Това е една класическа философска книга от края на 19 век. И тя е разпознаваема, в този смисъл на думата, разпознаваема в обичайните философски клишета, в добрия смисъл на думата го казвам. Ще пропусна част от въведението, тъй като това вече се каза в голяма степен. И според мен също това е единствената лично написана книга на Петър Дънов. Единствената. Да, той има няколко сказки, има няколко статии, но книга, която има систематично изложение и собственоръчно написана като автор, тази книга е единствена. Преди да започнем да говорим за тази част на книгата, която се отнася същински до остана, някакъв технически проблем. Преди да започнем да говорим върху същински философски елементи на книгата, бих искал да кажа, че тя си изключително се основава на един модел, който можем да наречем, условно казано, трихотомичен модел. Тоест, битието, тъй като такова, човекът, познанието, природата са устроени троично. А не случайно един от големите историци на религиите, митолог Мирча Илиаде, каза следното: една от най-големите тайни на теологията е символното значение на числото 3. Подобни мисли намираме и в други съчинения. Тук се надявам скоро да излезе. Тази мисъл, която преди малко разказахме, три е велика мистерия, предоставени от великия, друг един сакрален текст. Според Петър Дънов, в тази първа и единствена лично написана негова книга, единното битие се проявява посредством три главни форми, а именно дух, ум и материя. Ще видим как по-късно това ще рефлектира и върху другите елементи на книга, като познанието и човек. Нещо изключително важно, което формулира учителя Петър Дънов, основните закони, посредством които се поддържа целият ред в космоса.
законът на гравитацията, законът на мисълта и законът на биос. Като че на пръв поглед нищо особено. И за трите области на битието, материалното битие, светът на мисълта и духовния свят, Петър Дънов твърди, че са безпределни. И трите области са безпределни. Това е изключително важно нещо, тъй като споровете за крайността или безкрайността на физическата вселена все още не са престанали. Защо говорим, че тези закони са всъщност се разплащават и са функции на три особени свята? Тези три особени светове, които в по-късното слово на учителя Петър Дънов са наречени Божествен свят, Духовен свят и Физически свят, тук са илюстрирани или са представени като закон на гравитацията, който владее материалния свят, материален свят, умствен свят и духовен свят. Една мисъл от книгата. Този троен състав на космичния свят, въплътен в естеството на човека, е причина да се развият в неговото съзнание понятията за материя, ум и душа. Тези три понятия определят трите основни философски светогледа малко по-късно. Материализъм, идеализъм и спиритуализъм. Те са представени малко по-късно в книгата като дилема на триъгълника. И ще видим малко по-късно от какво зависи човек да бъде идеалист, материалист или спиритуалист. Най-дълбоките причини не са засегнати, но все пак, Петър Дънов нарича това тази зависимост ориентация, умствена ориентация. И ако в умствената организация преобладават наблюдателните способности, от тази ориентацията към материализма и така нататък, виждате тук ясно е написано в текста. Природата. Особено интересна тема в книгата. В по-късното слово на учителя Петър Дънов, природата е също обект на множество мисли и интерпретации. В нея съществува неизменен ред. Природата е разумна. Ако си спомним настроенията от, може би, Рене Декарт, насам в Европейската история на културата, природата, нашата майка, нашата възпитателка, е схващана изключително механистично. Тя е един механизъм, лишен от разумност. Това дава основание малко по-късно да се прави едно противопоставяне между духа, между етическото, между дълга и природното битие, чисто материалното битие на човека. В тази книга, а между другото и в последвалите лекции и беседи на учителя Петър Дънов, тази бездна е преодоляна. Природата е разумна, но тя е разумна не като нещо самостоятелно само по себе си, а защото в нея е въплатен абсолютният дух. Разумното начало на битието. Еволюцията. Друга важна тема. Автор говори за две еволюции. Едната, чисто физическа еволюция. Може да наречем и органическа еволюция. И една еволюция, която той нарича еволюция на дълга, известна днес под названието духовна еволюция. И тук се намесват два закона, за които той говори малко по-късно, като основни за човешкото битие, вече не за битието изобщо, за човешкото битие, законът за самосъхранението и законът на дълга.
тези две еволюции са следващи една след друга. Първоначално еволюцията, която се основава на закона за самосъхранението, на запазването на себе си, на собственото тяло, и втората, която следва след нея, която е свързана изключително с моралната природа на човека, наречена не случайно и закон на дълга. Истината е истина през всички векове. Изключително важно нещо. Да, тя се променя по форма, по степен. Тя е разбираема в определени контексти в различните епохи. Но особено важно, на което и по-късно в словото на учителя се съдържа, истината е истина, независимо от историята, независимо от културните форми, в които са, в които се проявява. Но нещо също особено важно. Нашето познание винаги е относително. Винаги. Което означава, че ние не бива да абсолютизираме и собствените си светогледи. Обикновено това философите го правят успешно, изключително успешно, да абсолютизират собствената си гледна точка и собствения си светоглед. Светогледът е изключително антропологична характеристика. Ние сме склонни да разглеждаме нашия светоглед като нещо извън нас, което ни вдъхновява. Но точно затова той е светоглед, моя глед към света, към битието. Именно затова той е толкова важно това нещо, което е написано в книгата, че нашето познание е относително, то не е абсолютно. Една изключително важна тема, за която не знаех дали да я включвам, но пък тя е свързана с нещо друго по-нататък, което ще видим. Аргументацията. Как е построена, какви са аргументите на автора, с които защитава своите тези? Те са три. Данни от емпиричните науки, т.е. точните науки, позоваването на разума и чрез сакралния текст, чрез свещеното писание, т.е. Библията. От тях изключително важна е второто, позоваването на разума. Апела на Петър Дънов е към разумната природа на човека, към разумно-нравствената природа на човека. Данните от емпиричните науки са включени тук там спорадично. Библейските цитати никак не изобилстват. Никак. Има ги тук там, което прави изключително впечатление, тъй като знаем в неделното си слово всички проповеди на учителя Петър Дънов са базирани на библейски цитати. Нивата на познанието. Още от античността и през средновековието и от новото време се говори за три нива на познанието. Но обичайно първите две степени, като че ли доминират сетивното и рационално познание. Сетивното познание, това, което се извършва чрез нашите сетива. И рационалното, което е разсъжденията, анализа, синтеза, индукцията, дедукцията и така нататък. Само че тези нива не са само две. Според мен, пък разбира се и не само, тези нива са три. Над сетивното и рационално познание има още едно, което ги превишава. И това е мистическото познание, което е свърхрационално. Понякога се говори за ирационално познание, но терминът не е съвсем точен, защото то е свърх онова, което можем да наречем разсъдък и разум. Изключително важна мисъл, която се среща още на първата страница на книгата. По какъв път човек може да постигне и разреши задачата, възложена му още при неговата поява на Земята? Отговорът на този въпрос е посредством способността му да наблюдава, да разсъждава и да съзерцава. И от тук тези три метода – наблюдение, размишление и съзерцание, което е пряко свързано с интуитивното. Способността
способността за наблюдение, способността за размишление и способността за съзерцание са свързани пряко с тези три нива на нашето познание. Още една мисъл, която подкрепя всичко казано до тук от книгата, тройният живот на човека го е подбудил да се развива в три различни направления. Започнал е с физическия живот като основа, съградил и развил умствения като среда, пробудил е духовния като връх над всичко в своята душа. Тоест, с други думи, апелът на автора е да се стремежат на човека да бъде към цялостното познание. А то е цялостно, именно когато включва всички тези три степени. Нито само сетивно наблюдение, нито само рационално философско размишление, но и онази степен, която ги надгражда, която ги надхвърля, т.е. съзерцанието, мистичното отношение на човека, пряката му връзка с Божественото. Сега, една тема в края на книгата, която учителя Петър Дънов озаглавява дилемата на триъгълника, според мен също е пряко свързана с тези три степени на познанието. И то защото на нивото на метода на наблюдението съответства така наречения материалист. На нивото на разсъждението съответства идеалистът. А на нивото на метода на съзерцанието съответства теолога. Съответно, всеки един от тези наши приятели, както ги нарича Петър Дънов, счита, че истината е съответно в материята, или в съзнанието, или в единствено в Бога. По-късно той ги нарича с едно общо име – богослово-идеално-материалист. С други думи, това, което говорихме преди малко, апелирам към вас да имате цялостно познание. Да обръщате внимание както на физическия свят, наблюдавайки го и изучавайки го в едно чисто научно познание. Да имаме едно размишление у нас, никога да не забравяме да се задаваме въпроси. И едно отношение на съзерцание, на интуитивно, а и не само, емпатийно вчувстване с Божеството. Сега, хуманитаристите изключително много бягат от схеми. Изключително много. Тук има колеги, ще го потвърдят. И то е защото схемата винаги ограничава. Но все пак, аз се опитах да направя една таблична илюстрация на всичко това, за което говорим до тук. Степените на познанието, съответстващите методи или способности на антропологичните компоненти, съответно материя, ум, душа, законите на битието, които управляват тези елементи, законът на гравитацията, законът на ума, законът на биос, направлението на живота, физическия, умствения, духовния и така нататък, и така нататък. Разбира се, това, което тук е илюстрирано с тази таблица, в книгата е разхвърляно. Но когато човек успее да го структурира, се получава именно това. И вижда как всичко това е свързано с тези три нива на познанието. Изключителната тема. Кулминацията, може би. Що е човекът? Що е човекът? Този въпрос се задава още от античността. Ние сме успели да парцелираме човека, да го фрагментираме, да го изучаваме от гледна точка на биологията, на химията, на анатомията, на философията, ако щете, на психологията, но този въпрос все още остава. Що е човекът в неговия цялостен вид? Човекът, казва авторът на книгата, е една велика лаборатория на живота. Човекът е нравствено същество, надарено с разум и натварено от висшата природа със задължения, проистичащи от естеството на неговия дух. Виждате една книга, която се появява в началото на 18 век, Жюлиен Ламетри, човекът-машина, който представя човека като един механизъм, като
един дори не е равен на животно, в този смисъл, човек, който е само сбор от сгубени двигатели. Странна теза, но книгата има изключителна популярност. Тук бих искал нещо само да подчертая в книгата, понеже казах, че авторът се държи като философ и е философ специално в тази книга, иначе разбира се много повече. Но тук той засяга определени философски тези твърдения, опровергава философски тези твърдения. И то почти навсякъде в книгата. Аз съм избрал изключително малка част от тях. И бях удивен от плътността на този текст. Изключителна плътност, толкова малък текст, толкова дълбоко съдържание, че аз си казвах, какво ще казвам на тези хора. Трябва да разгръщам книгата страница по страница. Какво казва авторът на науката и възпитанието? В устройството на човешкия организъм са взели участие разумни сили. Разумни сили. Тези сили постоянно действат в него. Организмът на човека не е един саморегулиращ се автомат. Пряко провержение на ламетри. Както твърди една може би добре изкована, но нелогична научна измислица. Него се проявява уникална вътрешна организационна дейност, от каквато в машините няма и помен дори. И всеки, който малко се направи до труда да изучава човека, та дори в неговото физическо тяло дори, би потвърдил изцяло тази истина. Изключителна тема, която много напомня античните философи, стоиците, Зенон, Платон, Аристотел, просвещенските идеалисти, Кант, Хегел и така нататък, да не ги изборяваме всичките. Разумът и страстите. Разумът трябва да владее над страстите, трябва да ги управлява. Една мисъл от книгата. Човекът трябва да се научи преди всичко да обуздава нишите си наклонности, да владее животинските си влечения и страсти и така нататък, и така нататък. Понятието разум, което се употребява в книгата «Приятели и гости», е това понятие, което е изключително утвърдено в философската традиция. Разум. По-късно в словото на учителя Петър Дънов това понятие като че ли не се използва толкова категорично по него. Присъства, но не чак толкова. Докато в тази книга е изключително натварено с това понятие. И то не е случайно. Разумът на човека може да му разкрие върховния план на космоса. Ако си спомним ученията на немските идеалисти, според които разумът съдържа основните идеи на битието. Бог, свобода и безсмъртие и ги съдържа като вродено познание, като цялостно познание. Съдържа ги, така да се каже, априорно, т.е. преди нашия външен опит в света, разумът вече съдържа тези идеи. И тук нещо, което потвърждава всичко това. Една от най-великите задачи на разума е да разбере смисъла на законите и естеството на силите, които създават тази пълна хармония. Това е единство в нейната система. Много рядко Петър Дънов говори за система на природата. Но тук го прави. Система на природата. Още една мисъл, която илюстрира това. Една особена тема – религията. Мислите на автора за религията, бих казал, и вие ако отгърнете книгата ще видите, че е така, като че ли много напомня епохата на просвещението. Изключително много. Ако се разгърне Кантовата религията в границите на чистия разум, се наблюдава изключително сходство. Изключително. Необходимо е да подлагаме на преценка всяко религиозно произведение, за да видим дали почива на истината или не. И онези,
учения и религиозни системи, които нямат за върховна цел подобрението на духовния живот, ще изчезнат пред съда на разума. Пред съда на разума. Разумът в това отношение е висшият критерий за истината. Нещо, което в по-късното му слово присъства, формите посредством, които се изразява религията, не са вечни. Не са вечни. Но истината сама по себе си е. Нещо също друго интересно, изключително интересна тема. Човешкият организъм като модел на обществения организъм. В организма, казва авторът, няма частни цели. Всичко се действа за общото благо. Всичко се действа за общото благо. Още една мисъл. Науката, възпитанието и образование. В тази мисъл, която вие можете да прочетете, учителя определя отношенията на тези три фактора на културата, на тези три генератора на културата. Какво се занимава науката, за какво е възпитанието и образованието, след което казва нещо интересно. Колкото повече образовани хора в посочения богове смисъл притежава един народ, толкова той е по-развит и издигнат духовно. Ако разбираме образованието по този начин. Но все пак науката взета в най-дълго смисъл е произведение на човешкия дух. Това не е онова тясно понятие за наука, с което сме свикнали да работим в нашето съзнание. Науката е изключително обширна област. На друго място авторът казва, че науката, истинската наука, работи с тези три метода, за които говорихме преди малко. Тя е насочена към външния свят, наблюдава го и го изучава. Тя е насочена към умствения свят и към духовния свят. И трите области са области на науката. Ще пропуснем някои етически идеи на учителя, но те само потвърждават това, което казахме в началото, че науката и възпитанието е изключително философска книга. Сега, разбира се, всеки вижда в това, което чете, това, което сам влага в него, нали? Съизвестна истина. И това, което аз се опитах тук да представя, една малка част. И за следващите части, които са всъщност приложение на всичко това, което казахме за тук, ще говорят слаби светла, слабови, които всъщност ще обърна внимание как всичко това, за което говорим тук, трябва да се въплати в живота и вече се въплащава. И вече се е въплатило. Благодаря на всички.